Сега, след безумната грешка на Ангел Раков, дава преднина на Беройци. Какво начало на този двубой, четвърта минута. Тя и Бован Гранчаров. След което, вижте колко мощно на хубаво Вецислав Христов. Изобщо нямаше шансове срещу него. Раков. Такото начало наистина. Венци Христов се намира в отлична форма.
другото, Виера е може би най-силният футболист на Ботев през този полусезон. Нищо общо с играчът, който наблюдавахме през първия. Поредната контратака за Беро. Извежда шпас зад гърба на защитата и това е 2 на 0 за Беро. Георги Андонов бележи и спази обещанието да не се зарадва. Какво е 2 на 0 в нокдаун е поставен Ботев Пловдив. Не могат да повярват феновете на гостите, а тези на Берое са на седмото ни небе. Мълния нос на контратака, просто подаването към Георги Андонов беше от невероятна. Вижте още веднъж колко мъдро зад гърба на бранителя Йордан Христов беше изпратен този пас. Страхотна успеваемост, две атаки, два гола. А подаването на играча с номер 71 Амир Сеют. Вали има нужда от коментар. Прекрасно изиграна контра. На три. Едно, две, три. Играта и света е